Какво да правите преди да отидете на лазерна епилация? Ама наистина ли трябва да правим нещо преди да отидем на лазерна епилация? Да, естествено, че трябва да направите нещо преди да отидете на лазерна епилация, а не да ходите сей такива косми. Обръснете косъмчетата от предната вечер на зоната, която ще бъде обработвана. И ако се притеснявате да ги избръснете и тримерите са решени, не използвайте интимен гел или пяна в деня на процедурата, защото има такива продукти, които са фоточувствителни. Планирайте процедурите в правилния интервал, за да може косъмчетата да бъдат обработвани на време за пълен резултат. Навременно и целогодишно използване на слънцезащита помага за това кожата да е предпазена и да се работи с правилните параметри на машината за желания резултат. Ако не започнете на време с лазерната епилация, вечно ще се борите с този проблем. След първата процедура има ефект, но за пълен такъв са нужни от 6 до 10 процедури. А вие с коя зона от тялото бихте започнали първата си процедура? Напишете ни в коментарите.